Посещава ли се някога Гъргево или нещо в Румъния изобщо? Два пъти Георгиево, но за кратко. Няма се бъдеще да имам възможност за по-дълго, но По какъв повод си бил там? с приятели. На разходка да разгледаме града и исторически забележителности в града. Хареса те. Да, има доста места свързани с нашата история, Български. с българската история. Контактувал ли си с румънци? Да, най-вече служебно. Какво може да ни споделиш за румънците? Как ги възприемаш? Ами, готини хора. Лесно се общува с тях с езика на жестовете. Повечето от тях знаят английски. Това е най-близкият начин за общуване с тях. Част от по-възрастното население, с което съм се срещал, знаят няколко думи на български. Има от тях обаче очакване, че ние трябва да знаем румънски. Също част от нашето по-възрастно население също знае румънски. Румънците посещават ли Русия и региона? Да, в последната година, да кажем, доста интензивно, поне по мои наблюдения, доста хора идват тук, служебно и не само, организирани групи също съм виждал, самоорганизирани групи, по-точно, идват да видят нашите забележителности през уикенда. С уикенда. Добре, а според тебе, кои са местата, които на тях им са интересни в България? В България или в Русия? В региона, в Русия региона. В региона. И в България. Мисля, че 50% най-вероятно от тях идват служебно, другата може би са чували за Русия като малката Виена и идват да разгледат историческия център. Някои се възползват от по-ниските цени, явно спрямо техните на някои продукти. Шопинг терапия в русенски молове. Добре, познаваш ли смесени българо-румънски двойки и семейства? Да, имам така добър приятел, който има връзка с румънка. И да, знавам. Били ли сте някога в Румъния? Да, Кога за последно? По какъв бе повод? последно бях ноември месец, командировка в Букурещ, посещавахме приюти за бездомни. Често ли пътувате до Румъния? Не много често. Контактувате ли с румънци? Не, като цяло. Като цяло не. Добре, какви са ви впечатленията за хората там? За румънците? Като... Нямам особено задълбочени впечатления. Не познавам румънци много. Добре, а румънци посещават ли Русе, региона? Да, виждам по магазините и понякога на скалите на Басарбол. Някои други места, които смятате, че са интересни за тях? По морето ги виждам. Добре. И да, по пътищата на България виждам румънски коли. Да. Познавате ли смесени българо-румънски двойки? Семейства? Ами, почти не, само едно семейство се сещам. Но той е от един град, където има много българи, преселци от Румъния и за там е нормално. Къде е това? Дулово. Дулово. Там половината от българското население са хора раждани в Румъния преди 1941 година. Да, Южна Добруджа. Да, Южна Добруджа и някои от тях са родени просто в Румъния, но са българи и след 1941 година там коя креоска или коя спогодба идват в България, но има и някои чисти румънци, които са се оженили просто и така. Но там много от българите знаят румънски и за там е нормално. Добре. Това Ако не беше Дулово, нямаше изобщо да познавам българо-румънско семейство. Благодаря. Но имам прадядо румънец. Ей, ти ли? Да, защото майка ми от Варден до Свищов, До Свищов. до Наските села, да, и Да. той е от Зимнич. Посещавали ли сте някога Румъния? Да, много пъти. Кога за последно бяхте? За последно бях, не може би преди 15 дни. По какъв повод? Като всички русенци ползваме много летището на Букурещ, което е много удобно за Руси. Често ли контактувате с румънци? Не толкова често, колкото с колеги от време на време, такива, понеже работя в служба такава и при пътуването евентуално
с охрана на летище, с пътници там. На какъв език си контактувате? Ами, мъчим се да говорим на английски, в интересни са, те знаят по-добре от мен. Добре. А румънци посещавате и Русия и региона? Да, много. Кои са им интересните места за тях според вас? Ами, значи, интересните места им са... Преди бяха повече магазините, сега по-малко, сега по-скоро идват тук на почивка, в хотели, в заведения много често. Има. И познавате ли смесени българо-румънски двойки, семейства или с такива корени? Значи, интересни са не много. Мисля, че едно семейство такова познавам. И едно семейство познавам. Ходила ли си в Румъния? Не, Искаш ли да я посетиш? не бих искала. Добре, контактували ли си румънци? Да. Как общувате? Добре. На какъв език? На румънски, на английски. И смяташ ли, че румънците посещават Русия региона? Да, Кои места според тебе са интересни? не знам. Добре, и с какви впечатления си останал от румънците? Добре. Добре. Познаваш ли смесени българо-румънски двойки или семейства? Не. Била си някога в Румъния? Ами да, преди около 7 години ходих с училището, в което учих, на нещо като екскурзия за един ден. Сутринта отидахме и вечерта се върнахме. Добре, контактували ли си с румънци? Ами да, в момента работя фризьор и имам като цяло редовни клиенти, които са не повече от 7-8 човека, румънци, които специално идват до Русия, за да се постигат при мен и си общуваме доколкото можем, нали. Също така преди работех като барман и често на бара сядаха румънци, нали, идваха тук да се разведрят малко от тяхната обстановка, нали, и съм контактувал с тях. На какъв език си комуникирахте? Ами предимно на английски, всъщност само на английски. Не сме използвали други езици. И с какви впечатления си останал от Румъния и хората там? Как ги възприемаш? Ами повечето, които съм виждал, ми изглеждат добронамерени, готини хора. Примерно от гледна точка на това, че са клиенти. Харесвам, когато ги обслужваш добре, не ти оставят бъкшиши. Не са някакви стиснати хора, нали? Но пък като съм бил в Румъния, сме питали случайни хора, нали, на улицата, на къде да тръгнем, за нямам кой си мол, нали, нещо такова. И повечето не ти отговарят много, нали. Не знаят какво става, ама като цяло са приветливи хора, добри хора. Румънците посещават ли Русия и региона? Ами да, според мен е доста често. Кои места според теб са им интересни? Ами, не знам, обичат да ходят по баровете. За това съм забелязал. Най-ново на Хепи, примерно, и такива бистра, не точно барове, но места за хранене. Това им е забавно. Познавате ли смесени българо-румънски семейства, двойки или с такива корени?